Христо го спомена. Какво наблюдаваш ти? Кога достигат хората до изгаряне? Когато, за мен, нали, когато работиш, това, което казах, когато работиш за себе си, ти си към бърнаут. Като даваш на друг, тогава ти си в потока на Вселената. Примерно, едно дърво не произвежда плодове за себе си. Нали? Иначе, ако ще почне да произвежда за себе си, ще има бърнаут. Корените ще му се изгният от собствената киселина. Тоест, когато вървиш с нагласа, с какво мога да допринасям в по-голяма система от мен, и според мен това е начинът, по който човек може да излиза от бърнаут. Както и, нали, има друг елемент тук. Примерно, ако отиваме на работа заради храна и къде да живея, всъщност това ние много лесно можем да го задоволиме това нещо. Сега, какво е отвъд това? Отвъд това е точно това помощ към другия. Тоест, това е непрестанно зареждане. Според мен идва точно от този елемент, че с какво мога да допринасям в живота на друг човек.